художествена галерия, но преди всичко за един репортаж за Derrida Dance Center. За втора поредна година те организират тренинг програма за съвременен танц, една нова възможност за желаящи без опит, но с творчески потенциал. Вижте репортажа на Надежда Московска. Derrida Dance Center предлага курсове по съвременен танц, но когато стартирахме, нямахме възможност това да бъде безплатно. И наистина срещнахме хора, които имат огромна амбиция, нужда да се запознаят с новите течения в областта на съвременния танц, но в същото време, съвсем разбираемо, нямаха финансовата възможност да могат да се занимават сериозно с това. Съвременният танц наистина изисква ежедневен тренинг, който изисква и завидна финансова стабилност. Така че през тази година всички те ще могат да го направят без това условие и се надявам, след като приключи тренинг програмата, част от танцорите да се включат в няколко поредни проекта не само на Derrida Dance като компания за съвременен танц, но и на други хореографии и български и не само български компании за танц и театър. Програмата включва ежедневни занимания, които включват съвременен танц, класически балет, капоейра, брейк, изобщо различни танцови и бойни техники, от които заимстват различни течения в съвременния танц. И на практика това е, според нас, наистина един много добър шанс за всички, които имат желание да развиват качества в тази посока.